Така, в днешния епизод ще ви покажа моята къща. Това е къщата ми. Ето сега ще видите и кучето. Само да го набера. И вижте, моето сладко кученце. Вижте, ходо кученце. Кака. Има шишичко. Моето сладко кученце. Е дакел. Но знаете породата. Е дакел. Няма защо да ме питате. Това си е чист дакел. И така ще направя. Сега ще не видите хола. И не че минавам през коридора. Ето. Сега това не е стаята общо заето. Ето вижте телевизора. Сега ще ви покажа и стария ми таблет, който вече е счупен. Стария ми черен таблет. Ето. И мисля да ви покажа и компютъра ни, в който в момента е включен. И ето, това е компютъра ни, това е Minecraft Pocket Edition. Както ви казвам в предишните епизоди, сега ще ви покажа как се играе. Вие си знаете как се играе. Просто няма какво да ви питам. Сега ще ви покажа и коридора. Така виждате, имам две тротинетки. Има така още. Така, това ни е външната врата, даже ще ви покажа. Ето. И това е общо взето. И това ще бъде клипа. Чао! Няма незаменими хора. Нека да бъдат по-ниски изборните прагове. Нека в парламента да влизат по-малки политически групи и да не бъдат финансирани големите политически партии, защото властта и ако тези, така да се каже, поправки в регламента